Здравейте, уважаеми зрители! Парламентът днес отхвърли вота на недоверие към правителството. Както вече сте научили от новините на телевизия Европа, 131 народни представители гласуваха против, а 103 бяха за. В други случаи тази новина щеше да е единствената тема за дискусия, но отлагането на ратификацията на Истанбулската конвенция в немалка степен изе вниманието на медиите и на обществото. По тези две теми пък ще разговаряме днес с моя гост, депутатът от парламентарната група на Обединените патриоти, господин Александър Сабанов. Здравейте и добре дошли. Здравейте на вас и на вашите зрители. Господин Сабанов, естествено, че ще започнем с вот на недоверие. Това обикновено наистина е главната новина, която се случва, да кажем, на няколко месеца, когато опозицията иска оставката на правителството. По всичко личи, че управляващото мнозинство преодолява лесно този вот на недоверие. И то даже с гласове, които са повече от вашата управляваща коалиция. Защо? Първо, на никой не му трябват избори в този момент. Да не забравяме, че сме председателстващи на Съвета на Европа. Да не казваме, че хората се умориха от избори през една година. Хората, бизнеса, се интересуват от по-доброто материално състояние, тяхно лично, отколкото от политическите игри на БСП. Това стана ясно и на самото обсъждане и дебатите по този вот на недоверие, които преминаха в къвги и личностни нападки, изпразнени от съдържание, неща, които дори няма решение на съд. Има сигнали, които подадоха от колегите от БСП една седмица преди дебата във вот. Не е сериозно да се коментира вот на недоверие, а всички ние знаехме какъв ще е изходът от този, от това гласуване. Самите те го знаех. Под претекст, че нали сега трябва да се постави темата, защо сега, когато сме председателстващи, днеска от Давос коментира и премиера Борисов, че този опит да бъде изложен на България по някакъв начин не прави чест на колегите от парламентарната група на БСП. Е, от друга страна, те казват, винаги може да една опозиция да иска вот на недоверие, независимо какви са условията, защото това е нейната основна роля, да бъде коректив на властта. В този ред на мисли, темата за корупция е благодатна за всяка партия, включително и за БСП. Как тя бе използвана по време на този дебат от БСП, пък и от ДПС, които гласуваха също за падането на кабинета? БСП и ДПС вървят, както се казва, винаги ръка за ръка. Нямаше как БСП без ДПС да тръгнат на някаква война срещу правителството, символична, но в крайна сметка нито едните, нито другите дадоха достатъчно сериозни аргументи за това правителството да си ходи. Корупция е тема, която е актуална във всяка една страна от Европа и света. За корупция винаги може да се говори, винаги може да бъдат извадени и показани фрагменти от изявления, социологически проучвания. Разбира се, че на хората във всяка една държава определят корупцията като най-негативното, което генерира властта. И именно поради тази причина този акт, вот на недоверие относно корупция, е много лесен и привлича вниманието на хората. Но в крайна сметка аргументи не видяхме. Личностни нападки видяхме много. Едно стана ясно обаче от целия дебат по вота, че Обединени патриоти не влизат в числото на корумпираните. Ние сме твърде скоро във властта, но всички нападки срещу нас като парламентарна група бяха защо, примерно, вице-премиера Симеонов харесва оградата. Или защо господин Каракачанов е спрял една поръчка, която според него е води до корупция. Много са тези факти, които изложиха и колегите от БСП, и колегите от ДПС. Да не говорим, колегите от ДПС, те нямаха право въобще да участват на такъв вот, тъй като всички помним, все още помним, онази злополучна пресконференция или събрание на ДПС, в която лидера им, сегашния почетния доктор Ахмед Доган, обясняваше как обръчите от фирми се въртят около него и как той раздава парчета от баница. Ето, той точно каза малко преди началото, преди края на миналата година, че няма смисъл от вот на недоверие, защото няма алтернатива на властта. И до
преди няколко дни, да кажем, ДПС все още не знаеше дали действително ще се подкрепят така техните колеги от БСП при този вот на недоверие. Не, мисля, че там нямат. Нямат право колегите от ДПС да говорят за корупция. Основната теза на колегите от ДПС не е събаряне на правителството, а подмяната на патриотите във властта. Ние сме коректив на тази власт, както се видя. Ние сме партньор, който заради нас ДПС не е във властта. Мисля, че ние постигнахме това, което искахме, и именно откакто ние сме във властта, смятам, че корупцията е намаляла в България. Добре, да поговорим и за друго, което от вчера така доста се коментира. Даже имаше остри реплики от страна на, да кажем, на председателя на парламента относно обращението на държавния глава Румен Радев във връзка с една година от встъпването му в длъжност. Той каза, че парламентарната република атрофира. Как разбирате тази квалификация и по-нататък ще продължим и с другите критики, които той отправи по време на това обращение? Първо, моите уважения към президента Радев, един сериозен човек, за съжаление, явно някой не му беше подготвил речета както трябва. Да се явяваш ти като президент и да изразяваш тези, които се прокламират от БСП, е несериозно за институцията. Мисля, че той с неговата сериозност като човек, генерал, не беше правилен подхода. Той трябва да е обединител на нацията. Това е неговата функция като президент. Да, той може да посочва и да бъде коректив на някои неща от властта, но тезите, които изрази, като например защо Бойко Борисов и Ангела Меркел не са му се обадили, едва ли не, че ще правят среща с Ердоган в България, има много неща, които се случват в движение. Няма как премиера постоянно да държи президента в течение на какво се говори в момента с немския канцлер. Е, това е една от критиките, които той отправи към изпълнителната власт, но по-остра беше най-вече към Народното събрание. Той каза, че парламентът се превръща в нотариат, който официализира решенията на правителството. Това звучи наистина до известна степен обидно към всички народни представители. От друга страна, ако се върнем назад годините, ще видим, че това е практика, която от години се наложи в България. Още вижте, приемането на новата ни конституция. Как очаквате да станат нещата? Мнозинството в Народното събрание избира правителството на България. Разбира се, че мнозинството ще работи с това правителство и разбира се, че ще подкрепя неговите решения. А няма да го бламира. Разбира се. Това не виждам защо трябва въобще да се коментира този факт. Има много законопроекти, които са дело на народни представители. Има такива, които идват от Министерски съвет, минали през министерствата. Дори и тези, които са от народни представители, минават през министерствата за корекция, ако има нужда от такава. Ето, такава е законодателната практика. Такава е практиката. Няма как мнозинството да отхвърля на своето правителство решенията или опитите да променят законодателство. Това са съвсем нормални неща. В хода на работата на всяко едно правителство, на всяко едно министерство, на всяка една дирекция в министерството, се виждат къде са грешките в законите, кое дава затруднение и кое не дава затруднение. Какво да отхвърлим отпадането на административната тежест и влизането на електронното правителство? Или куп други полезни неща, които свършихме за българския народ, да не ходят по опашки, а между другото, именно това електронното правителство и подаването на всякакви видове бланки, формуляри и искания до всяка една институция да стане електронно, това ще допринесе за намаляването на корупцията. Тъй като когато няма достъп и досег чиновника с гражданина, няма как да има и корупция. И много лесно ще бъде следено кой, къде и кога се е забавил с дадено, примерно, удостоверение или друг документ, който издава държавната и общинската администрация. Това е реда и това е подхода, който сме избрали. И мисля, че и господин вицепремиерът Томислав Дончев работи в тази посока като основна насока на цялото правителство. Как си обяснявате размяната на тези остри реплики според някои, които стигат даже до война между институциите, още преди да се закълне в длъжност президента Радев отправи такива критики към народните представители? Търсейки
не диалог, а нападки, все пак човека е военен. В думата военен се съдържа война. Сега обаче господин Радев е не генерал от българската армия, а президент. Аз лично не съм достатъчно, как да кажа, като депутат, не смея да му давам насоки, но все пак е хубаво да се търси диалог, защото политиката е диалог. И политиката е изкуство на компромиса, защото няма по друг начин как да вървим напред. Ако всеки застане на крайна позиция и не иска да отстъпва, просто нищо няма да се случва. В политиката от едната страна и от другата страна трябва да се отстъпва и в крайна сметка това движи държавата напред. Да поговорим и за това, което действително вие още от самото начало твърдо казахте, че няма да подкрепите. Тази тема за Истанбулската конвенция, която е насочена към защита на жените от домашно насилие и изобщо насилието срещу тях, така разбуни духовете, после пък раздели обществото на две и днес новината от парламента е, че се оттегля ратификацията на този документ. Защо според вас? Сега първо не се оттегля ратификацията, забавя се. От колегите от партия ГЕРБ казаха на нарочна пресконференция, че ще оттегля се за днес. Да, да. Трябваше да влезе за другата седмица, да, за сряда, за разглеждане в парламента. Но в крайна сметка реакциите, които дори традиционните религии, като почнем от Светия Синод, Българската православна църква, Главното мистерство и всички, католическата църква, всякакви евангелистки църкви, всяко едно от тези, от всяка една от тези институции изрази категоричното си мнение против тази конвенция. Ние сме на това мнение и ние се мъчихме да го поставим въпроса пред българското общество, защото според нас наистина има сериозни проблеми. Никой от нас няма причина, нито има за това да има насилие над жените и децата. Но нема си мислите, че след приемането на тази конвенция истанбулската, ще спре изцяло или изведнъж насилието над жени и деца. То изведнъж не разбира може да стане. Това е процес. Знаете, че всеки закон започва да действа и след това минава време. Това не е закон. Това дори не е закон. Той е нормативен документ. Аз дадох пример с един закон. Променете вие в Народното събрание даден закон и той почва да действа, но веднага неговото непосредствено действие няма как да се разбере. Първо, трябва да измине известно време. Първо, за влизането в Народното събрание, входирането на Истанбулската конвенция, госпожа Чачева трябваше в мотивите да изпише, това е по закон между другото, за ратификацията, трябва да изпише какви са последиците от приемането на тази конвенция. Кои са законите, които трябва да променят? Кои текстове трябва да уравним с европейското законодателство? Тогава съвсем лесно и елементарно щяхме да подходим с усмивка на лица, да приемем всички закони, както прави Англия в момента. Аз наистина се очудих онзи ден от нейното правосходителство, посланичката на Англия, която едва ли не каза, че английския парламент ще гласува приемането на тази конвенция. Да, ама не. Английския парламент, първо, не знам как един посланик може да казва на английския парламент какво да прави. Второ, той не е приел тази конвенция. Трето, дори и да приема закони в тази връзка, ние нямаме против да приемем закони по отношение на насилието на жени и деца. Но, но в крайна сметка не сме съгласни с доста от текстовете, които засягат така наречения джендър пол, трети пол. Социалната роля на пола, както се казва, нали? Точно човек да се самоопределя дали е мъж, жена или нещо друго, което той реши. Това ли е основното, за което вие се противопоставяте? Аз мога да ви зачита член 12, алинея 1, който казва следното. Страните предприемат необходимите мерки за насърчание на промените в социалните и културните модели на поведението на жените и мъжете, с цел изкореняване на предразсъдъци, обичаи, традиции и всякакви практики или стереотипните роли за жените и мъжете. Това е главното. Как ви звучи? Това е главното. Това как ви звучи? Звучи доста модернистично, да кажем. Да кажем, че от както спаси българските евреи, Българската православна църква не се е произнасяла по нито един политически въпрос до днес, т.е. до преди няколко дена. Мисля, че това по-сериозно от този аргумент. Няма как някой да ме убеди в това, че
Българската православна църква и Светия синод не без да разбират текста са произнесли. Сами разбирате, че при тях работят юристи. Както каза един отец в едно сутрешно предаване, аз съм се консултирал, каза с съдя, който е във Върховния съд. Няма как да бъдат променени текстове първо в тази конвенция. С резерви, без резерви, с декларации или без декларации, приемем ли този текст? И какво хората ще почнат вече да си променят своето мнение и да се държат, както казват, вие се изкореняват стереотипи, обичаи и така нататък. Мога да зачита още един текст да прочета, в който се налага в училищата да се преподава и да, да се... Да, прочетете го, защото може би хората не са чели целият текст на тази конвенция. Целият текст има доста, които са... Където е необходимо, необходимите стъпки за включване на съобразен с развиващи се възможности на учащите, учебен материал по въпросите като равнопоставяне между мъжете и жените. Нестереотипните роли на пола. И тук може би трябва да се вказва, поне аз така на пръв поглед моето обяснение, че трябва да бъдем толерантни към всички хора, независимо разбира как се, те се определят. Ние сме абсолютно толерантни. Отделно това... Но това в училище знаете, че не винаги е така. Не знам, ако се учи именно джендър пола, защото в тази конвенция е споменато само два пъти на английски. Говоря в английския и френския вариант, в който ние, без значение какъв е превода, който стои пред нас в България, ние приемаме на английски и на френски. Това са основните и, нали, езици, на които се приема тази конвенция. Има 25 пъти използвана думата джендър, и два пъти секс, което е пол, нали, на английски и на френски. Вие сам си направете, джендър са около 32 пола по думите на други специалисти. Не мисля, че е редно да правим така, как да кажа, сексуална революция сега, когато още повече в България. Това ли е най-важната тема? Според нас от Обединени патриоти ние сме застанали още в началото против тази конвенция и няма сила, която да ни промени мнението. Кратък, преприключване времето, кратък въпрос и кратък отговор към вас. Добре, ако вие заставате твърдо, виждаме и позициите на различните вероисповедания в България, че е толкова категорична, каква ще е съдбата на Истанбулската конвенция в парламента според вас? Това не е ясно. Надявам се, че тъй като се очакваше ГЕРБ с ДПС да я приемат тази конвенция, но след като и главното мифтийство се обяви против, не знам тези депутати от ДПС как ще слязат при техните избиратели, които знаем, че са доста консервативни. И аз бих могъл да кажа и друго нещо. България, която през вековете е минала и робства, и всякакви перипетии, с Бога напред и с църквата, сега да се обърнем срещу Българската православна църква, която е в устоите на морала на нашата държава години назад, не е редно. Добре, благодаря ви, господин Сабанов, за това гостуване и за тези разяснения, които направихте по тази Истанбулска конвенция и по позициите на вашата политическа сила. Това бе първата част на предаването. Сега следват новините на телевизия Европа.